Изготвил Енория през Свето сърце Исусово, град Раковски. Използван материал Радио Ватикана. Папата. Скандалът на християнското разделение трябва да бъде преодолян. Апел към конференцията за Сирия. По време на днешната генерална аудиенция, Папа Франциск отправи апел към мирната конференция за Сирия, започнала днес в швейцарския град Монтрьо. Среща, изтъкна Светият Отец, след която ще бъдат проведени преговорите в Женева от 24 януари. Моля Господ да докосне сърцата на всички, които в търсене единството на върховното благо за измъчения сирийски народ, не трябва да пестят своите сили, за да се постигне незабавно спиране на насилието и за преустановяване на конфликта, причинил толкова много страдания. За Сирия, в която през 3-годишния конфликт са загинали над 130 000 души и милиони са останали без подслон, папата призова да се върне по решителния път на помирението, съгласието и реконструкцията. Папа Берголио насърчи участието на всички граждани с препоръката. Нека всеки един да види от другия не неприятел, не съперник, а брат, който да приеме и прегърне. Темата в днешния катахизис бе християнското разделение по повод на седмицата на молитви за християнското единение. Името на Христос създава единство и общение. Разделенията сред християните са съблазън. През седмицата на молитви за единение на християните, това бе размишлението на Папа Франциск по време на днешния катехизис от генералната аудиенция. Една духовна инициатива, ценена повече от всякога, която въвлича християнските общности повече от 100 години. Това е седмицата на молитви за единение на християните в ход до събота, празникът за преобръщането на свети Павел Апостол. На това се спря Светият Отец, говорейки за времето, посветено на молитва за единението на всички кръстени. Според думите на Христос, всички да бъдат едно. Темата тази година, насърчена от въпроса на св. Павел към християните от Коринт, може би Христос е разделен, бе разработена от църквите и църковните общности от Канада под водачеството на Екуменистическия съвет на църквите и на Папския съвет за насърчаване единението на християните. Положително Христос не е разделен, но трябва да признаем искрено и с болка, че нашите общности продължават да живеят разделени, което е съблазън. Разделението между нас, християните, е съблазън. Няма друга дума, то е съблазън. Въпреки страданието на разделенията, които още продължават, Папа Франциск припомни един факт, известен на всички християни. Името на Христос създава единство, не разделение. Той дойде, за да ни обедини, не да ни раздели. Кръщението и кръстът са централният елемент на християнина, когото имаме като цяло. Насърчавайки да следваме поведението на апостол Павел в признаването с радост на даровете на Бог, присъстващи в другите общности, призивът на папата бе да се зарадваме искрено на големите благодати, дадени от Бог на другите християни. Хубаво е да признаем благодатта, с която Бог ни благослови, а още повече да намерим в другите християни нещо, от което имаме нужда. Нещо, което бихме могли да получим като дар за нашите братя и за нашите сестри. Папата завърши като насърчи християнските общности да се срещнат, за да разберат това, което всички могат да получат постепенно от другите. Това изисква нещо повече. Изисква голяма молитва, изисква смирение, размисъл и непрекъснато преобръщане. Да вървим напред по този път, да се молим за единение на християните и тази съблазън да престане и да не се повтаря никога повече. Поздравявайки поклонниците, дошли на площад Свети Петър, Папа Франциск, обръщайки се към групите, говорещи арабски език, специално тези дошли от Египет, пожела вярата да не бъде никога причина за разделение, а инструмент на единение и на общение с Бог и с братята. Призоваването в името на Господа нека не бъде повод за затваряне, а път за отваряне на сърцето към любовта, която обединява и обогатява.